Уважаеми зрители, когато искам да разбера какво ще е бъдещето ми, аз се обръщам за експертен съвет към астролозите. Какви точно промени ни очакват през 2025 година според звездната карта? По тази тема ще разговарям с астролога Венета Матева. Добър вечер и за много години. Добър вечер и на вас за много години. Живи и здрави да бъдем, на вас и на вашите зрители. Благодаря. Първо, може ли да се каже, че звездите могат да влияят, да кажем, върху цели народи? Защото чета от време на време и такива прогнози, каква ще бъде годината за България, каква ще бъде за Съединените щати, каква ще бъде за Европа. Да, звездите влияят на цялото земно кълбо, на нашата планета Земя, не на народите, а на цялата ни планета влияят звездите. Хипократ е казал, каквото е горе, такова е и долу. Мисъл, техните цикли до голяма степен определят това, което се случва тук на Земята. Това какво означава? Благоприятно ли е разположението сега, в началото на новата година, и какво може да очаква човечеството през следващите месеци или година? Да, аз мога да направя спокойно една прогноза за следващата една година глобално, защото всяка една държава, всеки един град спрямо данната астрология има своя натална рождена карта, както всеки един човек на Земята. Няма как да направя конкретно за съответна държава, но ще кажа може би какви са основните тенденции на движението на планетите от тук нататък, защото 2025 година се отваря един коридор на промени във всеки един смисъл и във всякаква сфера от нашия живот. Промени за добро или за лошо? Не може, смисъл, аз по принцип не съм така човек, който смята, че нещо е за крайно лошо или за крайно добро. Имаме промяна. Промяната е от географските граници, която вече е факт, до хранително-вкусовата промишленост, до транспорта, до абсолютно всички така за нас познати сфери. И аз не смятам, че тази промяна ще бъде за лошо на Земята. Просто ще ни предизвикава да преминем на едно друго ниво от своето развитие. Като всяка една планета оформя нов цикъл от своето движение и това като съвкупност на всяка една планета да преминава в нов знак, това не се е случвало никога в историята. Какво значи всяка една планета да минава в нов знак? На небето всяка една планета има цикъл на живот в дадено зодиакално съзвездие. Да речем, ако започнем от най-бавната планета Плутон, нейното движение е най-бавно, тя преминава в един знак в рамките на около 15-20 години. Земни години. Земни години, да. И сега за първи път от 284 години, от 18 ноември, започна цикъл в съзвездие Водолей. Остави и намира малко Козирозите, излезе от съзвездие Козирог, в което беше последните 15 години. И структурираше закони, модели на поведение, инструкции, правила. Козирога е свързан с структурата по принцип. В момента, отивайки в знак Водолей, следващите 20 години ще работи в сферите на знак Водолей, които са свобода, независимост, креативност, творчество, иновации. Във всякаква една сфера иновации, включително изкуствения интелект, който така става доста все по-популярен от тук нататък. Той ще влиза все повече в живота ни и ще така навлиза във всички сфери от нашия живот, не само за нас като личности, а във всяка една сфера. А конкретно за България, ето сега хората много се вълнуват от това дали най-после ще има някаква стабилност, защото последните години бяха много турбулентни, така да се каже. В държавата нищо не върви. Всичко е, така да се каже, затлачено и някак си хората гледат с надежда нещо да се отпуши и отново да тръгне в нормалния си ход. Първата половина на 2025 година ще продължи жалко наречено хаоса, който беше последните 2 години. Аз обаче смятам, че от 10 юни нататък за България ще бъде доста по-благотворен период за развитие във всички сфери. Даже конкретна дата казвате, 10 юни. Да, защото тогава планетата Юпитер, тя е свързана с късмета, с разширението, с хубавите неща. Тя тогава ще навлезе в хубава зона в картата на България и ще ни даде нови бизнес партньори, подкрепа отвън, повече разбирателство и между хората, което аз смятам, че като разбирателство, като отстъпчивост, защото до голяма степен, за да се развива дадена държава, трябва хората в нея да имат добри взаимоотношения, да имат поддържане. Да. Трябва да се уважаваме, иначе нищо не може да стане. Да сме отстъпчиви.
защото от края на януари така наречените кармични възли, които определят приоритетите на нашата планета, те излизат от знака Овен, северния възел излиза от там, така наречения Раху, в една от астрологиите, ведическата астрология, и навлиза в знак Риби. В смисъл, ако ние последните 18 месеца сме изявявали Овена в себе си, нали, който е първия знак в зодиака, той е лидерски знак и така всеки му се искаше да е войствен, да е нападателен, той да е важния, той да изпъкне с това, което прави. В момента на нас, на човечеството, от края на януари ще ни се каже да извадиме енергията на знак Риби, която е доста различна от тази на Овена. Ако Овена е воин, Рибата е най-духовният знак и той казва: бъдете съпричастни, бъдете добри, бъдете смирени и благодарни, разбира се, най-важното. Така че приоритетите, даже така в първите месеци на новата година, от февруари нататък, ще бъдат доста по-различни. Това е една обща енергия, която всеки малко или много ще усеща, нали, в себе си. Очаквате хората да усетят смирение? Да бъдат малко по-отстъпчиви, да бъдат малко по-настроени към нагласата и на другия. Нали? Не да съм само аз или аз да съм важния, аз съм прав, нали, както казва Овена. Малко да имаме енергията на Рибата, която е по-духовен знак. Тя мисли за нещата, които един вид са предопределени и ние трябва просто да сме спокойни и да следваме своя път. Може ли да се направи астрологична прогноза как ще се развива нашата телевизия? Защото това е един въпрос, който вълнува всичките ни колеги. Ще я бъде ли, няма ли да я бъде? Сега не знам как се изчислява. Дали трябва да се сложи датата, на която е започнала телевизията? Да, точно така. Това е така наречената елективна астрология, която изчислява кога... Защото аз казах, всичко имаме дата на раждане и тази телевизия, нали, както всяко едно друго търговско дружество, то има дата и час на регистрация в търговския регистър. Сега регистрацията не знам кога е била. Трябва да питам директора, но реално започнахме да излъчваме някъде ноември месец 2019 година. Нали така? Да. Преди COVID. Преди COVID, да. Почнах. Да. Значи в началото на ноември, може би 5-6 ноември, нещо такова. Значи зодия Скорпион. 4 ноември. 19, да. Така. И това го броиме, може да го броим това за начало, защото регистрацията точно така, да. Административна работа. Да, вашето първо предаване. Зодия Скорпион е телевизията. За Скорпиона бяха предизвикателни последните 2 години. Много. В момента ще им бъде по-леко. По-леко? По-леко ще бъде до година. Да. Друго, между другото, много интересно, че в момента ме питате такъв въпрос и така ме усмихвате, защото докато очаках да дойда тук, си мислех за името на телевизията и така се възхищавах на избора на двете цифри 7 и 8, защото седмицата в нумерологията е свързана с духовното, с рибата, за която говорихме преди малко, с планетата Нептун, а осмицата е материално число. И реално, когато имаме баланс на тези две крайни цифри, имаме единство. При нас осмицата малко надолу вървите. Материалното има в дисбаланс с седмицата. Иначе духовно сме добре. Обаче така, това 7-8 някак си натежава към седмицата повече. Осмицата олеква. Ще намерим ли баланс през тази година? Това е големия въпрос. Мисля, че ще се намери баланс, да, защото Юпитер, с който споменах преди мъничко, който навлиза в рак, той ще подкрепи всички скорпиони, раци и риби. И тъй като телевизията стана ясно, че е скорпионче, той ще получи подкрепа от Юпитер за разширение, за промяна. Ама скоро или положителен смисъл. след 10 юни? От юни нататък, да. Ми ще стискаме зъби, колеги, до юни. Значи все пак имаме някаква цел. Светлинка има. Има светлинка и от юни вече всичко за всички нещата... нас ще стане по-добре. Да, пожелавам ви го от сърце. Дано. Конкретно, сега, не мога да не се изкуша да ви питам и за моята зодия. Аз съм Козирог, 29 декември. Какво да очакват козирозите? 29 декември е първа декада Козирог, което означава, че може би сте имали трудности. То не може би, защото тогава планетата Плутон преди около 5-6 години е бил сложен период.
свързан с нещо, което ви е било наложено отвън и ви е накарало да се трансформирате. Да, отбити ви тук, точно преди 5-6 години. Така беше, да. Сега това, което е интересно, че въпросният пак Юпитер, защото и Сатурн и Нептун много мъничко ще направят крачици 25-та година, няма да повлияят на вас, на вашия знак. Но края на 25-та година, тогава когато Юпитер застане, даже не края, може би есента някъде, нали, така по памет говоря в момента, когато застане срещу вашето Слънце, ще ви предложи нещо ново. Като развитие, може би като израстване или като допълнителна работа. Тогава ще ви предизвика да направите крачка от това, което правите, но по принцип за Козирозите те обичат предизвикателствата, така че мисля, че за вас няма да е проблем. Кажете, защо хората толкова много се плашат от ретроградното движение на Меркурий? Да кажем, даже съм чувал Бойко Борисов казва, докато е ретрограден Меркурий, аз няма да подписвам нищо. Нищо не почвам, седа си тук вкъщи и чакам да свърши. Това не е ли, така да се каже, прекомерна? Защо трябва толкова пък да се плашим, да правим каквото и да било, докато чакаме планетата да свърши ретроградното си движение? Всяка планета оказва влияние на Земята. Меркурий конкретно е най-бързата планета на небето. Понеже е най-близо до Слънцето. Да, и е най-близо до Слънцето. Тя тук на Земята управлява нашата комуникация. По всякакъв вариант. Да си говорим, да си пишем, да транспортираме. Транспортните средства също управлява Меркурий, както и самите договорни отношения. Така. И е възможно, когато подписваме, да речем, договор на ретрограден Меркурий, да имаме прибързаност, да не дочетем договора, да не видиме клаузите, да направим някакви дребни пропуски, които да се окажат след това фатални. И когато понякога, нали, има клиенти, които казват няма как, нали, неизбежно е, трябва да подпиша на ретрограден Меркурий, има начини за отработване. Аз просто съветвам да се изчете хубаво, да не се прибързва, да се види, нали, да се огледа структурата на самия договор и оттам нататък проблем няма. Конкретно Бойко Борисов се вълнува от ретроградния Меркурий, защото той е близнаци, ако не се лъжа като зодия, и близнака се управлява от планетата Меркурий. Затова за него е важна тази планета. Друго много важно да кажа е, че тя е най-често ретроградната планета на небето. И 30-40% от населението в своята рождена карта има ретрограден Меркурий. Така. Тези хора, които имат ретрограден Меркурий, те не биха имали причина да се притесняват, когато той е ретрограден на небето. Защото те познават тази енергия, на тях той не им пречи. Те обаче трябва да внимават, защото когато ние сме обградени от други хора, които нямат ретрограден Меркурий в картата си и на тях им влияе, естествено и ние ще бъдем въвлечени в съответен проблем. Да речем, отиваме на зъболекар, когато Меркурий е ретрограден. Може да не се разберем с лекаря, той да не разчете правилно информацията от диагнозата и ние да пострадаме от проблема, който засяга в случая лекуващия лекар. До каква степен астрологията може да предсказва бъдещето? Защото в крайна сметка човек има своя собствена воля, нали така? Той взима решенията. Точно така, да. Разположението на звездите може да дава предимство за някои неща, за други, да дава някакви предразположения, така да се каже, но в крайна сметка точно така, да. Наша е свободната воля. Да, благодаря за въпроса. Много хубав и така въпрос, който вълнува много хора. И тук искам да кажа, че нито астрологията, нито която и да е друга наука е панацея. Нали? Не е редно, въпреки че аз работя това, виждам закономерностите, които има между звездите и нашата планета. Не е редно ние до края или абсолютно сляпо да вярваме в нещо. Хубаво е, отивайки на астролог, да се консултираме какви са нашите периоди, какви са нашите цикли. Решенията са абсолютно наши и дори кармично не е хубаво нито ние да слушаме напълно някой, нито пък астролога да съветва и да дава категорично мнение на друг човек. Трябва да има един баланс, както във всичко останало. Трябва да има една градивност, разговор, който да е полезен и да е така ориентир. Нали? Ако, да речем, вие решавате да откриете фирма тази година, бих могла да ви посъветвам, че за вас най-удачните периоди са еди кой си месец или период от до коя дата. Но няма да ми кажете не откривай.
Мога да посъветвам и да кажа, защото ако вие държите да откриете в момента, аз мога да кажа, че вие ако откриете в момента, ще ви бъде трудно да видите резултатите определено време. Защото за да бъде успешно нещо, ние първо трябва да го имаме в своята рождена карта. Да речем, давам пример с откривам фитнес. Нали? Решавам да си направя бизнес, да открия салон, на който да се извършват всякакви видове гимнастики и фитнес. Първо, това като занимание аз трябва да го видя във вашия хороскоп, че вие го имате като потенциал за развитие. Второто нещо важно, което е да изберем правилния период, в който то да бъде стартирано и открито. И от тук идват разочарованията на много хора, които имат много лидерски потенциал в себе си, не умеят да губят и когато откриват нещо в неправилното време, в грешното време, те са разочаровани и казват: не, аз опитах един път, аз за нищо не ставам. Което е абсолютна грешка, защото човека може да има качества, той естествено усетил своя потенциал, просто не е стартирал в правилното време. И за това астрологията помага. Има ли 13-ти зодиакален знак? Има, но западната астрология все още не работи с него, както и аз не работя. Какво значи именно не работи астрологията с него? Не е съвсем доказано, не е открито, не е наложено, нали, за да масово да се работи западната астрология с него. А къде идват всъщност тези подозрения, че съществува? Открити са звезди, нови съзвездия и така, но като цяло аз още не работя с този 13-ти знак и не съм се убедила. Аз работя тогава, когато съм изпитала нещо и по принцип така обичам сама да си проверявам нещата, да се убедя нещо как работи и тогава да работя с него. Тоест за сега това е просто една хипотеза, така ли? Да, точно така, да. Да се надяваме, че прогнозите ви, че за всички нас ще стане по-добре, все пак ще се сбъднат или че ние ще можем да се възползваме от тях, защото в крайна сметка то зависи и от нас. Можем. За да ни изберат всичките планети, точно нас, хората, които живеем в момента тук, да преживяваме това време, значи можем да се справим и сме правилните хора за това време. За разположението на звездите говорих с Венета Матева.